Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Масова продажба на райски газ и на непълнолетни по Южното Черноморие установи наша проверка. Как ще бъде затегнат контролът за употребата му и ще бъде ли включен райският газ в списъка с наркотични вещества? По света и у нас започва. Огнената стихия погълна къщи в село Сенокос. Три големи пожара бушуват в Благоевградско. Наживо от нашите репортери. Русия и Съединените щати започнаха най-голямата в историята размяна на затворници след студената война. 24 души излизат на свобода. Кои са те? Две са мистериите тук. Защо са толкова много? И втората, защо сега? Трябва ли Георги Йорданов, министър от времето на Тодор Живков, да получи орден Стара планина? Стигна се почти до бой в парламент. Българският олимпийски комитет с остра декларация срещу участието в олимпиадата на две боксьорки не издържали теста за пол. Аз всъщност имам загубен финал срещу представителката на китайското ете. 2018 година загубих финал в Индия. Но към този момент никой не знаеше, че те всъщност не са жени. Започват централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филип Огнянова. На 1 август, четвъртък, здравейте, аз съм Костадин Филипов. Нови големи пожари пламнаха в югозападна България. Старите огнища се разгоряха отново в последните часове. Ситуацията е много сериозна в село Сенокос край Симитли, където пожарът е изпепелил къщи. Трети ден продължава борбата с огъня в община Струмяни. Не спират да гори и на българо-гръцката граница. Нашите репортери Аксения Ангелова и Антония Сокалинска следят на място тежката ситуация в Благоевградска област. Първо към Аксения, която е в село Сенокос. Здравей, има ли опасност за хората в селото? Здравейте, колеги! За сега, може би това е единствената добра новина. Няма опасност за хората в селото. Те са евакуирани. Обаче остава риска за останалите къщи в селото, тъй като огънят постоянно променя своята посока. Припомняме, че пожарът, по непотвърдена информация, е започнал от огнище в една от къщите в Каладжийската махала. Разпространил се изключително бързо и обхванал още две къщи. За щастие, по това време хората са успели изключително бързо да реагират и да бягат, така че няма пострадали. През последните часове огънят се насочи към гората и от низов премина към върхов, което осложнява допълнително ситуацията. Когато пристигнахме тук на място с екипът ни, хората се опитваха с кофи, с вода и с лопати да загасят пламъците, които буквално бяха на няколко метра от къщите им. В очите им се четеше страх и паника, не знаещи какво да правят в този момент, докато чакат помощ. Тук на място се събраха и много доброволци, желаещи да помогнат. Но за момента в следващите часове ще се разчита най-вече на въздушна техника, тъй като и теренът е изключително труден за гасене и, както казах, пожарът вече е върхов. Вижте повече в репортажа. Малко преди 15 часа една от къщите в Симитлийското село Сенокос избухва в пламъци. Огънят се разпространява бързо и само за минути обхваща още две съседни къщи. Ние бехме тук, обедвахме и видяхме там пламтина сами и излезнахме. Но що да може да направиш? Нищо не може да направиш. И тази водичка тук, докато имаме, спасяваме. Докато чакат помощ, хората от махала Каладжийска започват да гасят сами. Идват и съседи и доброволци с лопати и кофи с вода. Пожар виждат, че гори и не знам с кой да гасиме. Просто помагаме да не дойде към къщата. Има горски служители, има много хора, но и натам. Разникнал е пожар, ние сме от второ район, сме мобилизирани тук и помагаме да бъде изгасен, да спаси на къщите. Към мястото веднага са пренасочени голяма част от екипите, които гасят пожара в община Струмяни. Включва се хеликоптер на военно-въздушните сили. Има екип, който ще я евакуира в съседната махала.
Лошото е, че пожара тръгва в гориста местност над селото. Няма да може да бъде спрян за тази вечер. Ще търсим помощ, освен от този хеликоптер, който сега гаси, и да засилим авиоглавата, защото терена е изключително стръмен, няма и пътища. Това е най-трудният терен от горско стопанство Симитли и не позволява да се вкара верижна техника. За това ще се разчита само на въздушно гасене. Пожарът в община Струмяни се разгоря с нова сила заради ветровитото време в района. Антония Сокалинска е на място, за да ни каже каква е ситуацията с огъня. Здравей! Здравейте! Трети ден продължава да бушува пожарът в Малешевската планина на територията на община Струмяни между 4 села. Това са Кърпелево и Цапарево, Микрево и Каменица. Днес около обяд огънят най-после беше локализиран, но за оптимизъм определено беше рано и около 17-17.30 часа вятърът отново разпали загасени огнища, като огънят изключително бързо за около 10 минути успя да стигне до близката Борова гора, от низов стана върхов и може да видите и зад мен високите облаци с тъмен черен дим. В момента там все още са комисар Джартов, директорът на пожарната служба в Благоевград и въобще целият щаб от община Струмяни, които казват, че обстановката е наистина много сериозна, близо до село Цапарево. Всъщност в началото, когато се разгоря това огнище, вятърът беше западен и насочи пламъците право към селата Цапарево и Кърпелево, които са евакуирани вече трети ден, но след това вятърът обърна посоката си и за щастие към момента гори Боровата гора, но няма опасност за близките населени места. Тук близо до Струмяни и Сандански е изключително тревожно. Виждат се пушици от три планини. Само набързо ще ви припомня, че на българо-гръцката граница 12-ти ден продължава да гори пожарът. За момента там е малко по-спокойно. Този, който е на българо-македонската граница, за момента не създава проблеми и се наблюдава. Антония Сокалинска, благодарим ти. Отново изпитание за пожарникарите от Пловдив. Гори сметището в Целапица. Огънят е пламнал около 17 часа. Тръгнал е от площадката за разтоварване на отпадъците. Вероятно поради небрежност. За момента няма опасност за близките населени места, съобщават от противопожарната служба. 5 противопожарни екипа вече трети час се опитват да ограничат огъня. На помощ е извикана земеделска техника, с която да се направят ограничителни канали, така че да не се допусне пожарът да се пренесе върху сухите треви в полето. В района е доста задимено, а вятърът е нисък и пушекът трудно се разпръсква. Повеите са в посока юг към град Стамбулийски и село Кадиево. Екип на регионалната екоинспекция също е на място и замерва въздуха, за да се установи дали има завишено съдържание на вредни вещества. Потушен е пожарът в завода за преработка на отпадъци до село Царацово, който се запали с нощи. Не е изключена версията за умишлен палеж. Заради отделни тлещи огнища, гъст черен дим продължава да се вижда. Не са отчетени вредни емисии във въздуха. 12 екипа на пожарната цяла нощ се бориха, за да локализират огъня. От високата температура е паднала металната конструкция на халето. При гасенето пострадаха двама пожарникари. Единият се е наранил при падане и е с травма на крака. Изгоряла пластмаса пък и попаднала върху лицето на главен комисар Димитър Бришимов. Просто взривовете свърляха на голямо разстояние горящи полимери. Това е една от причините за разпространението на пожара в съседни обекти. Все още не е ясно какво е причинило пожара. Не се изключва и версията за умишлен палеж. Следват действия по разследването, за да установим причините и евентуално отговорни лица за възникналия пожар. А знаеш ли как тръгна пожара? Знам. Газ. Може да е ток. Много неща има вътре. Много машина. Всичките изгория, пада. Халято селя пада. От предприятието все още не са коментирали инцидента. За последните 10 години това е третия пожар във фирмата. При инсталиране на една техника е възникнал локален пожар, който бързо е бил локализиран и изгасен. Този път огънят е унищожил всичко. През целия ден 4 екипа пожарникари и специализирана техника разчистваха отломките. До момента не са отчетени вредни емисии във въздуха. Станциите ще останат да работят още 24 часа до пълно потушаване на пожара. В съседната фирма, която се занимава с международен транспорт, също има поражения. Изгорели са два влекача и един тир. Стрелби по време на военно учение запалиха пожар край полигона Корен до хасковското село Елена. Огънят навлезе в гора,
5 екипа на пожарната и военни са на терен. Няма опасност за населените места в региона. Хората обаче са притеснени. Те учените тук често пъти са запали, ама много малко, така до сега не сме имали такова нещо. Всичко е сухо, изворите са намалени, няма вода. Дано да не стигне, защото всички ще влияем от това нещо. Притесняваш? Е, нормално. Притеснявам се, ете за живот не са мои. И към водещото от света, най-голямата размяна на затворници между Русия и западните държави. 24 души от 7 страни. А посредник на цялата операция е Турция. Става дума за затворници от Съединените щати, Германия, Полша, Словения, Норвегия, Русия и Беларус. Още за размяната, очаквана ли беше тя и за кого е най-изгодна? Отговорите търсим с международния ни редактор Теодора Гатева. Добър вечер. Добър вечер. Наистина исторически момент в отношенията между Русия и западния свят, особено след началото на войната в Украина. Тепърва ще излизат подробности и детайли за сделката. Вероятно, частично ще станат ясни условията, при които тя се е случила. Кой къде се връща и за кого е важен? Вероятно, една от най-очакваните имена – Еван Гешкович, 32-годишен журналист от Wall Street Journal. Той беше задържан през 2023 година в град Екатеринбург, а само преди няколко дни беше осъден на 16 години затвор по обвинение в шпионаж. Още едно знаково име е на свобода – Владимир Карамурза. През април 2023 съдът осъди активиста и публицист на 25 години затвор след поне два опита да бъде отровен от Федералната служба за сигурност. Обвинен в разпространение на фалшиви новини за армията, сътрудничество с нежелателна организация, както и забележете за държавна измяна заради публични изяви в Съединените щати и Европа, в които говори за държавен терор и нарушение на човешките права в Русия. А в Русия се завръща полковникът от Федералната служба за сигурност Вадим Красиков. Той осъден на доживотен затвор за убийството на етнически чеченец през 2019 година в Берлин. Според Москва, чеченецът е участвал в терористична атака в Северен Кавказ през 2004 година. След смъртта на Алексей Навални се заговори, че именно с Красиков е трябвало да бъде заменен най-яркият критик на Кремъл. Най-близкият съратник на Навални потвърди, че именно при тази размяна е трябвало да бъде освободен и самия Навални. Трудно мога да си представя вълнението на семействата и на всички тези хора. Тепърва ще виждаме прегръдки и сълзи. Какво знаем до тук и беше ли очакван този ход? Да видим. В късния следобед руският правителствен самолет кацна на летището в Анкара, мястото на което Русия и още 6 държави обмениха затворници. Като всички заинтересовани страни получиха знакови представители от различни области. От журналисти, адвокати, през художници и полковници от Федералната служба за сигурност. Турската служба за разузнаване ръководи операция по размяна на затворници между 7 държави в Анкара. Това се случва от началото на процеса на преговори до крайния момент на размяна. Турската служба за разузнаване се увери, че са изпълнени всички мерки за сигурност, логистичното планиране и изискваните при размяна дейности и улесни комуникацията и координацията между отделните страни. Преди да бъдат освободени в Русия, те бяха формално помилвани Владимир Путин. Сред тях Илия Яшин, Олег Орлов, съпредседател на правозащитната организация Мемориал, Лилия Чанишева, бивш директор на Фонда за борба с корупцията в УФА, художничката Саша Скочиленко, Андрей Пивоваров, една от знаковите фигури в организацията Отворена Русия на Михаил Ходорковски. В Русия се връщат хакерът Роман Селезньов, Вадим Конушенок, полковник от Федералната служба за сигурност, задържан в Естония и екстрадиран в Съединените щати. Павел Рубцов, политолог, журналист и агент на ГРУ. За кого е изгодна размяната на затворници точно сега? Две са мистериите тук. Защо са толкова много? И втората, защо сега? За мен вторият въпрос е много по-голям. Логично беше да се изчака новата администрация и с нея вече да се работи, независимо дали става дума за жест на добра воля или на някаква търговия. Сега обаче очевидно се цели някой да бъде подкрепен. И това едва ли е Камала Харис. Тепърва ще се появат и повече подробности за условията по сделката за размяна. Не знаем и при какви условия е извършена размяната. Може да става дума за отмяна на някакви санкции, тихо или по-открито, или нещо подобно. Като цяло, размяната на затворници, особено на опозиционни лидери, е в интерес на Кремъл. Изненадващо, но това е обичайна практика. Кремъл се опитва да избута неудобните. Навални беше изключение, макар че до известна степен и с него се опитаха да направят същото.
За размяната се заговори много активно в началото на тази седмица. Няколко знакови руски дисиденти бяха изведени от затворите, където излежаваха присъдите си. А досиятата на руснаци в затвори в Съединените щати бяха изтрити от американските регистри. За последно Русия и Съединените щати са участвали в подобна операция през 2022 година, когато от руски затвор беше освободена американската баскетболистка Бритни Грайнер. Президент Джо Байден направи обръщение към нацията. Излезе с близките на освободените. Трима американски граждани и един с зелена карта. Какво разкри Байден за сделката с Русия? Вижте. И сега тяхното брутално изпитание свърши и са свободни. Преди минути техните семейства и аз говорихме по телефона с тях от овалния кабинет. Скоро ще излетят от Турция на път към дома и семействата си. Това е невероятно облекчение за семействата, за приятелите им, за колегите, за цялата страна, която се молеше за тях. Сделката, която направи това възможно, е резултатът от дипломация и приятелство. Много държави се потрудиха това да се случи. Присъединиха се към тежки и трудни преговори по моя молба. Дали как ще се отрази тази размяна на отношенията между Русия и Запада? Ще повлияе ли и в каква посока на войната в Украина? Предстои да разберем. Информация на международния ни редактор Теодора Гатева. Благодарим ти. И сега отново към темите от нашата страна. Тежка катастрофа с петима пострадали в центъра на София. Нашият репортер Айше Сали е на място. Айше, здравей! Какво се е случило? Здравейте! За съжаление отново ставаме свидетели на пътно-транспортно произшествие, в чиято основа е превишената скорост. Доколкото разбираме от разследващите, шофьорът се е движил тук в центъра на София минимум с 100 км в час. И отново говорим за човек, който е добре познат на органите на реда, с 18 криминални регистрации и 9 нарушения на пътя за последните 4 години. Чуйте още и от началника на Трето районно управление. Както се вижда и на снимките, и на видеото, се ударил в бордюра, вследствие на което е преминал на отсрещащата страна, където е обръщалото на трамваите. Шофьор е криминално проявен, известен на органите на МВР, има и множество така нарушения по закона за движението по пътищата, така че мога да кажа, че е системен нарушител. И всичките са за превишена скорост. Най-сериозно е пострадал 26-годишен пешеходец, който е с фрактури на предмишницата, на крака и на главата. Той в настоящия момент е в шоковата зала на Пирогов. Сред пострадалите има и две деца на 10 и 12 години, като те, както и шофьорът и 20-годишен мъж, който се е возил до него, са с контузии и натъртвания. Оставаме за да следим каква е ситуацията и за да получим повече информация за състоянието на пострадалите. Самите щети по колата можете да ги видите и вие самите. В момента се извършва претърсване. Това, което също така успяхме да разберем, е, че е взета проба за наркотици на шофьора, но това се е случило в болницата, най-вероятно, тъй като той е отказал да даде проба тук на мястото на инцидента. За поредната тежка катастрофа в София, информация на Айше Сали. Масовата продажба на балони с райски газ по Черноморието не спира. Парламентът одобри на първо четене вчера забрана върху продажбата, включително онлайн, на диазотен оксид и пълнители за него на физически лица, без оглед на възрастта им. В разгара на летния сезон в най-големия курортен комплекс у нас Слънчев бряг балоните се търгуват напълно свободно. Наша проверка показа колко е лесно да се купи балон с райски газ на улицата. Малко след полунощ на централната улица в Слънчев бряг райски газ се продава абсолютно свободно на всички. Виждаме поне 7 души да предлагат на случайни минувачи флакони и балони. За райски газ ли са балоните? А каква е цената за един? 7 лева. Да. Мога ли да си купя от вас? Добре. Дайте ми един. Добре. Плащаме в брой, без касова бележка. Служител в близко заведение разказва, че по същия начин балони се продават и на непълнолетни. 16-17 годишни го купуват без никакъв проблем.
по улиците, принципно. По заведенията не знам, защото съм на работа и като цяло не виждам какво става по заведенията, но по улиците е съвсем нормално нещо. То е като цяло, все едно си купиш дъвка като цяло. Целият Слънчев бряг е това нещо. На всяка крачка може да се намери. В Холандия това е незаконно. Ако те хвани полицията, ще загазиш. Опасно е. У нас продажбата на райски газ на непълнолетни е незаконна. Преди няколко дни парламентът прие на първо четене промяна, според която флакони с райски газ и пълнители с диазотен оксид няма да могат да се продават изобщо на физически лица, независимо от възрастта, нито на улицата, нито в заведения, нито онлайн. Големия спор сега е дали трябва да включим този диазотен оксид в списъка за наркотични. Становището на Министерство на здравеопазването и най-вече, което се базира на база на експертните съобщества, е, че райският газ не е наркотичен продукт. Това обаче не означава, че е безобиден. Няколко балона създават вече много голям дисбаланс в организма. И всеки организъм, особено от подрастващи, които не са все още завършили своето физическо развитие, балансът е там много. Т.е. промяната в тяхния организъм е много съществена. Имаме припадъци, имаме отстръпване на крайници, имаме съответно много тежки състояния след това. Затова контролът трябва да се засили. Повечето проверки винаги можем като начало по спазване на приятите нормативни промени да ги засилим и да дадем приоритет на тях. До момента обаче при направените проверки в курортите у нас не са установени нарушители. Напрежение почти до бой в парламента предизвика предложението на служебното правителство да бъде връчен орден Стара планина, първа степен, на последния министър на културата от преди демократичните промени през 1989 година Георги Йорданов. Декларация на ППДБ срещу предложението предизвика остри реплики. Българската комунистическа партия е била престъпна организация, подобно на други, на други организации. Българската комунистическа партия. Били ли сте член? Колеги, 10 минути почивка, за да се успокоят всички. За да се аргументира защо не трябва да се връчва орден Стара планина на Георги Йорданов, Атанас Атанасов прочете законов текст, който обявява комунистическия режим у нас за престъпен. Служебното правителство е взело решение да предложи на президента да бъде награден с най-високия орден в държавата Стара планина първа степен, бившият член на политбюро на ЦК на БКП и министър на културата на Тодор Живков Георги Йорданов. Абсурдно е това, което се случва. Проверете ордените, дадени на господин Георги Йорданов след 89-та година. Това е една безспорна личност за българската култура. Така 24 години след като петолъчката беше отнесена от вертолет, сянката й продължи да прониква през новия стъклен покрив на бившия партиен дом. Искам да ви оставя една книга, която после да дадете на бившия функционер, бившия комунист Атанас Атанасов. Книгата се казва «Беседи по комунистическата нравственост». Катерили сте се по раменете на Българската комунистическа партия, за да станете голям прокурор. Сега се катерите по раменете на Георги Йорданов, за да станете голям политик. Няма да можете, не може да го стигнете, не може да му стъпите на малкото пръстче. Аз никога не съм членувал в Българската комунистическа партия. И господата от БСП, които си позволяват да твърдят това, може да се срещнем в съда. Едновременно подкрепа и нападки Атанасов получи от лидера на ГЕРБ Бойко Борисов. Абсолютно съм солидарен с генерал Атанасов. Незабавно министъра на културата и служебния премиер Главчев трябва да отменят това решение. И в същото време генерал Атанасов също искам да се разграничи от внуците, които управляват града на държавна сигурност. Боли ме. Боли ме, когато най-важният ми гласоподавател се изказва така за мен, но животът е тежък. Принадлежността към миналото обърка настоящето. Ако разсъждавате така, не някой роднина, Йорданка Фандъкова е била член на БКП. Също така Бойко Борисов е бил член на БКП. Аз никога не съм била член на БКП. И искам да ми се извините публично за тази огромна лъжа. Поднасям своите извинения към вас. Благодаря. В позиция служебният министър на културата Найден Тодоров заяви, че не е редно културата и политиката да се смесват и че се съобразява с решението на инициативен комитет, предложил Йорданов за ордена. Служебният премиер подкрепи Тодоров.
Даже не знаех, че ще се предизвика такава буря. Обикновено културата събира, не разделя. Главчев остави държавният глава да реши дали да издаде указ за награждаване на Георги Йорданов. Има такъв народ и БСП ще продължат разговорите. Това стана ясно след срещата им в парламента. В търсене на подкрепа за реализиране на третия мандат, който беше връчен на партията на Слави Трифонов в понеделник. След едночасовите разговори от Има такъв народ отчетоха, че подкрепата за експертно правителство вече е 66 гласа. Виолета Русинова обобщава резултатите от четвъртата среща на Има такъв народ до сега. Разговорите започнаха и завършиха по един и същи начин – с благодарност и деклариране на сходство във вижданията. Психологически ми е сравнително спокоен на тази среща с вас, защото вие сте другата парламентарна група, която е изявявала мнението, че от кризата може да се излезе само с експертно правителство. С огромно уважение подхождаме към тази среща и с държавнически подход. Смятаме, че действително третият мандат е много по-различен от първите два. ИТН предлагат изцяло нов наказателен кодекс и промяна в условията за провеждане на референдуми. В едночасовата среща двете партии преповториха, че имат общи политики в редица сектори. Но темата Украйна не беше повдигната нито от БСП, нито от Има такъв народ. Позицията на БСП е категорична по тази тема за Украйна. Смятаме, че ако вече се стига до втори разговори, тази тема ще бъде една от така темите, която ще трябва да се коментира твърде ясно. Чак след втора среща, последната дума ще има и Националният съвет на БСП. След днешните разговори беше отчетена и подкрепата за сега, в която влизат и част от депутатите на разпадналата се група на величие и независимите народни представители от ДПС. Сумарно, до момента вече имаме 66 народни представители или почти първа политическа сила в този парламент от държавници, които искат да работят веднага за обществото. Крайна сметка Има такъв народ успя да постигне над 50% от целта до момента. Маратонът от разговори продължава утре с Възраждане и ППДБ, а в събота са ГЕРБ СДС. Всички партии са потвърдили участие. Само от парламентарната група на ДПС отказаха да преговарят. ГЕРБ ще разговаря с Има такъв народ без подкрепа за трети мандат. Борисов предупреди, че при опит за сваляне на Рая Назарян от председателското място от Народното събрание ще има последици. Пеевски се закани да изсветли политическата система и отново атакува президента, а Христо Иванов призова за демонтаж на модела Пеевски. ГЕРБ ще отиде с програмата си на преговорите с ИТН, но няма да подкрепи третия мандат, заяви Борисов. Той е готов да се включи в разговорите, но само ако Слави Трифонов участва. Считам, че тези преговори са полезни, защото биха ни научили за повече мъдрост за след изборите. И предупреди, че всеки опит да бъде свалена Рая Назарян от поста председател на Народното събрание ще има последствия. Защото това би значило ново мнозинство, точно пред изборите. Един много разсърден ГЕРБ и просто не ги съветвам да го направят. Веднъж преглътнахме нашите арести, веднъж преглътнахме Росен Желязков, но специално за Рая мисля, че партията няма да го преглътне и ще ликвидират всякакви възможности за каквито и да е разговори за бъдеще. По повод Рая Назарян, председателят в оставка на Да България Христо Иванов коментира. Темата изобщо не е госпожа Назарян. Темата е как, ако се стигне до избори, защото още не сме сигурни какво ще се случи с третия мандат, да може да бъде осигурена алтернатива за президента за избор на потенциален кандидат за премиер, която да не е обвързана. Делян Пеевски призова ИТН да не бавят мандата и се закани да развенчае политическия модел. Да връщат мандата и да вървиме на избори. Стига това шоу. Шоуто трябва да свърши. Разиграват българския народ. Моята кампания ще бъде развенчаване на целия политически модел. Хората трябва да видят истината и да получат ново начало. Пеевски отново критикува президента. Колко кафета има и Радев с главния прокурор? Айде стига вече. Нали? Всички маски да паднат. Аз ще стигна до края. Ми може да проверите още колко назначения има и за енергетиката и всички още министерства на касиера Копринков. Николай Копринков, главният касиер на мистър Кеш. Христо Иванов пък атакува Пеевски и обяви, че сега е моментът с обединени усилия да се премахне този модел. Не очаквам корените да се премахнат, дори не очаквам стъблото да се премахне. Но актуалните отровни плодове
и семената, които по-нататък могат да възпроизведат модела, сега в момента могат да бъдат обрулени, премахвайки влиянието на господин Певски в момента. Това няма да свърши работата, но ще започне. Отрече обвиненията на Певски, че имал среща с Ахмед Доган и че участва в заговор за свалянето му като председател на ДПС. Служебният премиер отговори на критиките на президента, че последните назначения на кабинета показват зависимости. Димитър Главчев заяви, че всеки министър е свободен сам да сменя шефове в ресора си и няма нарушения на законовите процедури. Шефа на авиоотряда го е сменил министъра на транспорта. Смените в болницата се извършват от министъра на здравеопазването. И кое беше трето? Да, областните управители. Областните управители с решение на Министерски съвет. И всички тези действия са изцяло в правомощията на органите, които са ги извършили. Никакво нарушение няма на процедурата. Взимам решенията на база на принципите, които ви казах. И ако имам зависимости от принципи, да, мога да приема, че имам зависимости да спазвам законите. Това ми е зависимост отдавна. Да. Законите и Конституцията да спазвам ми е зависимост. Извънредното заседание на Столичния общински съвет се провали заради липса на кворум. В залата не дойдоха съветниците на ГЕРБ, СДС, БСП, Има такъв народ и така наречените отцепници от Възраждане. На заседанието трябваше да бъде обсъдена смяната на ръководствата на 6 общински дружества, която беше извършена на 11 юли, а седмица по-късно беше направен опит от кмета на София Васил Тързиев да бъде отменена. От ГЕРБ отказаха коментар по темата, а по-рано общинските съветници от БСП и Карлос Контрера от ВМРО съобщиха, че няма да присъстват на извънредното заседание, тъй като намират свикването му за незаконосъобразно. Председателят на СОС Цветомир Петров опонира, че е свиканото заседание е законосъобразно. Колегите са фокусирани върху проблемите на София, така че ме простено, че избраха пясъка, слънцето и фрапетата, вместо да дойдат и да минем отново през дискусията за назначенията, които, както се вижда, за съжаление са много политически. Днешната сесия за пореден път показа, че в Столичния общински съвет вече е сформирано едно мнозинство по икономически интереси. Това категорично трябва да стане ясно. И образуващия елемент на това мнозинство е политическа партия ГЕРБ. И отново към света, израелската армия потвърди смъртта на военния лидер на Хамас, Мохамед Дейв. Той е бил ликвидиран при въздушна атака срещу Газа през юли. В Иран е обявен 3-дневен траур. Хиляди се включиха в погребалната процесия на политическия лидер на радикалната палестинска групировка Исмаил Хания, който беше убит в Техеран. Иран обвинява за смъртта му Израел. Още за загиналите лидери на Хамас и какво означава това за групировката в следващата минута. Във видео, разпространено от израелската армия, се вижда въздушната атака в района на Хан Юнис, при която е ликвидиран Мохамед Дейв. Израелските въоръжени сили съобщават, че на 13 юли 2024 година е извършена въздушна атака в района на Хан Юнис. И след оценка от страна на разузнаването беше потвърдено, че при удара е ликвидиран Мохамед Дейв. Командир на военното крило на Хамас и втори в командването на терористичната организация. Непосредствено след атаката в Газа през юли от Хамас съобщиха за смъртта на 90 души, но отрекоха сред тях да е Дейв. Радикалната палестинска групировка все още не е коментирала клипа, разпространен от Тел-Авив. Министърът на отбраната на Израел Йоав Галант каза, че смъртта на военния лидер на Хамас е повратен момент в разпадането на групировката. Терористите трябва да се предадат или да бъдат елиминирани, добави Галант. В продължение на години Мохамед Дейв беше сред най-издирваните от Израел. Преживяла няколко покушения през 2002 година. При едно от тях губи окото си. Той е един от хората, по чиято идея е изградена мрежата от тунели, които позволяват на бойците на Хамас да се движат между Газа и Израел. В Иран хиляди се включиха в траурното шествие в памет на Исмаил Хания. Молитвата в негова памет се ръководеше от върховния лидер на Иран, аятолах Али Хаменей. Освен да почетат паметта на Хания, присъстващите призоваха за отговор от страна на властта. Със сигурност трябва да има мощен отговор. Той трябва да бъде постигнат по пътя на дипломацията и дискусиите. Ако бъде решено, че трябва да се действа, то трябва да бъде заедно с силите на съпротивата. Събралото се множество скандираше смърт на Израел, смърт на Америка. Беше изгорено израелско знаме.
Тялото на Исмаил Хания ще бъде транспортирано в Катар, където ще бъде погребан. През следващите дни всички заинтересовани страни трябва да вземат важни решения, каза държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен. Защото този избор е разликата между това да се остане на пътя на насилието, несигурността, на страданието или да се тръгне в съвсем друга и много по-добра посока за всички. Генералният секретар на ООН Антонио Гутериш предупреди за опасна ескалация, ако враждебните действия в региона продължат. С ликвидирането на Исмаил Хания и Мохамед Дейв, сега вниманието се насочва към Яхия Синуар, политическият лидер на Хамас в Газа. Тел-Авив по традиция не коментира операции, извършвани на територията на Иран, но с серията от покушения и срещу Хания, и срещу лидера на армията на шиитското движение Хизбула в Бейрут, израелското разузнаване показа, че няма точка, до която не може да стигне и да нанася удар. Тайните операции и покушенията от години са част от репертуара на израелските агенции за разузнаване. Какви методи използват израелските тайни агенти на Мосад и как усъвършенстват операциите си с нови технологии, разказва Тоня Димитрова. Почти 48 часа след покушението на Исмаил Хания все още няма нито един достоверен видеозапис от мястото на атаката. Иранските медии съобщават, че лидерът на Хамас е бил в резиденция за военни ветерани в квартал Веленджак в Техеран, един от най-богатите райони в северната част на иранската столица. Исмаил Хания е поразен с ракета в собствената му стая, съобщиха от Хамас. Изстреляна е ракета, която е влязла в стаята му и го е поразила директно. Сега очакваме разследването, но ракетата е разрушила прозорците, вратите и някои от стените. Атаката е шок за иранското правителство, именно защото се случва на територията на Техеран и то в деня на встъпването на новия президент. Това е обида по няколко линии и иранците го приемат много сериозно. Убийството на Фуад Шукър, вторият човек в йерархията на Хизбула, също показва колко дълбоко са успели да проникнат израелските служби в Ливан. Подобен човек не би трябвало да е откриваем. Хизбула предприе извънредни мерки за сигурност след началото на войната между Израел и Хамас. Шейх Хасан Насрала поиска от своите бойци да изхвърлят смартфоните си. Използва се предимно хартия за комуникация, стационарни телефони. Така Фуад Шукър е част от общо 350-те бойци и полеви командири, убити през 10-те месеца на война в Газа от израелските служби. Още в първите дни на годината на погребение на своя предшественик Цви Замир, шефът на Мосад Давид Барнея казва: днес отново сме във война. Мосад сега, както и преди 50 години, ще си разчисти сметките с участниците в атаките от 7 октомври. Именно Цви Замир е начало на една от най-сложните в историята тайни акции на Мосад – операция Байонет, която започва след убийството на 11 израелски атлети, отвлечени от палестински бойци през септември 1972 година по време на Олимпиадата в Мюнхен. В продължение на 20 години Мосад достига до всеки един от организаторите на клането. Една от най-известните атаки на Мосад на иранска територия е ликвидирането на ядрения учен Мохсен Фахризаде през 2020 година. Тогава за първи път израелското разузнаване използва изкуствен интелект на чужда територия. Фахризаде беше убит, докато шофира с оръжие, оперирано от робот. Снайперистът, който контролира дистанционно операцията, се намира на 1500 км. Всичко продължава по-малко от минута. Произведени са общо 15 изстрела. Всеки, който коли децата ни, който убива гражданите ни, който атакува страната ни, кръвта му ще се лее. Но поне трима лидери на Хамас остават живи – Яхия Синуар, Мохамед Синуар и Халет Мешал. Яхия Синуар е същинският лидер на групировката в Газа. Смята се, че той е идеологът на атаката срещу Израел от октомври. Пред британски медии източници близки до Хамас казват, че едва двама или трима души знаят локацията на Яхия Синуар. На финала поглед към Олимпийските игри, Българският олимпийски комитет с остра декларация срещу участието в Олимпиадата на две боксьорки не издържали теста за пол. Скандалът с тях се разраства. Италианската боксьорка Анджела Карини се отказа да се бие с опонентката си, алжирката Имана Халиф, още след втория удар. Така боксовият матч продължи по-малко от минута. От Международния олимпийски комитет заявиха, че те са жени по паспорт и това е достатъчно. Италианската боксьорка Анджела Карини не издържа на ударите на интерсекс боксьорката от Алжир Имане Хелиф.
Тя поиска прекратяване на мача на 46-та секунда, защото болката била твърде силна. Точно 162% повече силна удара беше измерена и на Иман Хелив, и на Линио Тинков в сравнение с тази на жените. Иман Хелив започва да се състезава в големи международни състезания през 2018, но без голям успех. През 2020 участва и на Олимпиадата в Токио, но също не постига успех. Олимпийската ни шампионка Стойка Кръстева пък лично е усетила тежестта на ударите на другата, доказано интерсекс състезателка на Олимпиадата в Париж, Лин Ю Тинг от китайско Тайпе. Те са дългогодишни боксерки и двете. Аз всъщност имам загубен финал срещу представителката на китайско Тайпе. 2018 година загубих финал в Индия. Но към този момент никой не знаеше, че те всъщност не са жени, защото не бяха правени такива тестове. След като Имане Хелив и Лин Ю Тинг напредват с бокса и достигат челни позиции на големи финали, те са тествани за пол и дисквалифицирани от световното първенство по бокс миналата година. Реално и двете състезателки още при раждането си са записани като жени, но при тестове за пол се оказва, че са с XY хромозоми. Ако те толкова много държат да се състезават, нека се състезават при мъжете. Да видим дали ще се чувстват по същия начин. На европейската ни шампионка по бокс, Светлана Станева, най-вероятно също и предстои да се изправи срещу Лин Ю Тинг. Светлана няма да се откаже от срещата. Дори на някакъв етап напред в надпреварата да се окаже срещу Лин Ю Тинг, тя няма да се откаже. Тя е мъжко момиче, тя е българка и ще се бие. Въпросът е до каква степен това е нормално. Според интерсекс активиста Пол Найденов и двете състезателки са жени, въпреки че имат мъжки хромозоми. Става въпрос за жени, които са родени като жени, през цялия си живот са се самоопределили като жени, състезавали се като жени и под никаква форма никой не е поставил на съмнение тяхната полова идентичност. И в конкретния случай ние нямаме мъж, а имаме XY жена. Когато тези състезателки са падали в техните състезания, абсолютно никой не е подвигнал въпроса тяхното така кариотип. От Български олимпийски комитет вече са повдигали въпроса пред международните си колеги, но без успех. Според тях всички състезателки ще бъдат потенциално ощетени от участието на двете интерсекс участнички. Ударите им могат да доведат до трайни травми, притесняват се от бок. От Федерацията ни по бокс също казаха, че ще сезират медицинската комисия на Олимпийските игри за некоректно провеждане на боксовия турнир. Още спорт след секунди. Емисията ни завърши. Приятна вечер. Довиждане. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.